Добър ден! Сега Legendary Pegasus ще се изправи срещу 14 блейда от най-добрите в света. Първия Рок Лион. Боже, боже, дами и господа! Лион беше накосан да излезне, след като устоя. И победител е Legendary Pegasus! Що извика? Следваща е Lightning Cal Drago. Дами и господа, това беше бърза битка. Направи му е цепнатинка. Не става. Следваща Феникс. Той е цар на балон. За малко да строши чашата. И отново Пегасъс е победител, дами и господа. Следващия Metal Face. Какво правите? Три, две, Хоп, и победител е Legendary Pegasus. Следващият е Galaxy OG. Тест по издръжливост, дами и господа. О, започна да губи равновесие. Пегасъс И победител е Legendary отново. Pegasus. Още дори свети. Нагрял се. Следващия е... Metal Destroyer. Направо го изстреля. Леле, това е Падна при Legendary мен. Pegasus. Следващият е Earth Viago. Вау. И победител е Legendary Pegasus. Отново. Както може би видяхте, Пегасъс изкатери по стените и... Атакува с звездна атака. Следващия е Dark Bull. Равен резултат, дами и господа. Отново. Нова игра. Чупи чаша. Не е изчупено. Чупена е.
Нищо не после ще го правим. Дами и господа. Дами и господа, от вълнението се строш чаша! И Пегасъс отново победи. Пегасъс е победител. Следващият е Сажитарио. Пегасъс влезъл в капан. И победител е Legendary Pegasus. Отново. Следващият е... Огнена топка. Се видя! Направо го изстреля веднага. Следващия е Storm Pegasus Pegasus. срещу Legendary Pegasus. Да не се объркате. Storm Pegasus се Разглоби на части. направо. Следващия е Earth Eagle. Боже, боже! Пегасъс не бе изстрелян добре, така че ще го пуснем наново. Прескочи ни пружинката. Но да видим поне какво ще стане до края на тази битка. Има вероятност да победи. Ако Пегасъс победи, няма да го повтаряме. Победи, но... Виждате ли? Пегасъс и когато е изстрелян по-бавно, пак побеждава. Следващият е Dark Wolf. Дарко Започва падне. да се поклаща. И Дарков падна. загуби. И Пегасъс победи. И сега останаха два най-добри от блейдовете. Legendary Pegasus и Mythawel Drago. О, ще бъде напечено. 3, 2, 1. Още един разгромен, дами и господа! Това беше 14-тият Beyblade, Победи който всичките. Всички бяха разгромени. Довиждане! Довиждане.